Би искала да дам думата на господин Ялцапов. Искам да ви благодаря, че сте тук. Благодарение на вас в немалка степен това събитие през 2010 година доби такава популярност. Но, както се казва, журналистиката може да направи винаги много добри неща и да помогне не само на тенис. Събота и неделя предстои заключителния турнир Мастърсът, ние сме домакини. Това не е напълно в реда на очакванията, защото нашата близост между тенис клуб Левски София и Загорка е известна. Ще се опитаме да създадем максимално добри условия за всички, включително и за вас. Присъствието на Борис Бекер, разбира се, от изключителна важност. Изключителна важност, защото и казвам изключително, защото и интерес е изключителен към събитието. Отреща ще има трибуна, която ще бъде за 2000 души, но ми се струва, ще има да бъде достатъчна. Интересът наистина е много голям. Ще пуснем билети по 5 лева за тази трибуна, но това не бива да ви смущава. Тези 5 лева няма да отидат на никъде друга, а точно в тениса, защото преди няколко месеца тук в тенис клуба създадохме фонд таланти за младите тенисисти, наши състезатели, които ще подпомагаме и започнахме да подпомагаме с цяло израстването им и приближаването им до високите нива на тенис. Така, това исках да кажа за начало. Благодаря на всички за присъствието. Предварително благодаря за широкото отразяване на събитието и добър час на това събитие. Благодаря, господин Цаков. Давам думата на господин Воин, който ще разкаже за това как ще протече турнира тази събота и неделя. Тие колеги, които са отразявали предишни турнири, знаят, че това е една верига от турнири. Минаха първите три турнира. Първият беше в тенис клуб Дема, вторият беше в тенис клуб против Пловдив в Пловдив и третият беше в тенис клуб Черно Мрели в Варна. Интересът към турнирите беше много голям, но битките бяха много оспорвани. Самият факт, че на трите турнира победителите бяха различни. Последният турнир, който е при нас, на практика се явява като един своеобразен мастерс, на който ще участват най-добрите участници от предните три турнира, плюс и няколко нови двойки, тъй като по регламент имаме право на няколко авкарти, на хора, които по някакви причини до сега не са участвали, но искат да участват. Например, има така по-интересно по нови участници, ще бъде Люмо Пенг, който се включва в заключителния турнир. С кой ще игра той? Почнал се готвам психически вече. Ще играе най-вероятно с Симеон Грозев. Серафим Грозев. Серафим Грозев. Но... Ама който е? Не знам. Значи това е момче от... Аз поне май ги зададе въпрос, от така се каже втората гарнитура на мъжкия тенис. От Левски. Не, не от Левски. То от Пловдив. Не, не се се знае. Значи участвате в турнира ще бъдат от всички градове. От Пловдив, от Варна, от Русе ще има, от Стара Загора ще има участници. Тъй като, както казах, интерес е доста сериозен. Схемата на участие ще бъдат 24 двойки, разделени в 8 групи по 3 отбора. Тия мачове ще се изиграят в събота от 10 часа ще започнем. Победителите в групите ще играят четвъртфинал в събота след обяд. Полуфиналите са в неделя от 10:30 и за разлика от другите турнири, тъй като все пак имаме по-специално мероприятие след това, полуфиналите ще бъдат от 10:30, ще бъдат на централния корт, тъй като вече ще бъде направено на трибуната. Финалният матч ще бъде в 5 часа, пак на централния корт. 17 часа. Да. Играе се в групите по 10. Четвърт финал и полуфинал се играят от 9 гейма. Финалният матч се играе 2 от 3 тайбрек сета, обаче третия сет няма да е дълъг. Нормален сет, а ще бъде един дълъг тайбрек. Както знаете, във всички международни турнири за си времето се играе по този начин. Ами това е така най-общо информацията, която смятам, че ви е като
при логистика необходима. Главен съдия е Любомир Бадински. Той ми друг беше на два от трите турнира, беше главен съдия. Така ще беше дори, като той ги познава участник и те го познава. Благодаря на господин Бойнов. Разбира се, повече технически въпроси ще може да зададете и в края на пресконференцията. Така или иначе във всички материали, които сме предоставили, има всички тези подробности. Давам думата сега на госпожа Спирил, която ще разкаже малко повече за това, което Правна Загорка направи за това събитие и за тази годишното издание на Загорка Тенис Къп. Здравейте и от мен. Всъщност струва ми се, че много бързо мина времето, откакто бяхме тук преди няколко месеца. От тогава вече три турнира успяхме да проведем, повече от успешно. И всъщност сега предстои финалния мастърс турнир, следващия уикенд, за който ми се иска да ви разкажа малко повече и какво точно сме предвидили за вас тогава. Накратко какво предстои като програма. На 28 август в събота от 9 часа ще започне групата фаза и полуфиналите, четвъртфиналите. На 29 август в неделя от 10:30 ще започнат полуфиналите, като входът за всички желащи да гледат ще бъде свободен. По-късно през деня от 5 часа, както вече споменаха господин Бойна Хатарко, ще започне финал на Загорка Тенис Къп. Като билети за този финал ще имате възможност да си закупувате веднага след края на тази пресконференция. Всъщност имате възможност да го направите тук, в кафето на Тенис Клуб Левски, всеки ден между 8 и 9 часа вечерта. Като в неделя това може да направите до 3 часа след обяд, отново тук в кафето на Тенис Клуб Левски, а после на входовете на самия комплекс, които гледат към стадион Левски. Цената на билета, както вече разбрахте, е 5 лева, като в тази цена сме включили една безплатна бира за всички, които са над 18 години, разбирате. Безплатна вода за всички, които са между 12 и 18, а всички, които искат да гледат и са под 12 години, могат да влязат безплатно с придружител. Разбира се, билетите са възможно да се купят до изчерпване на количеството, така че всички, които желаят, могат да го направят веднага. Всички, които не успеят да си купят билети, ще могат да гледат на живо това, което се случва на корта, в специалната Загорка Fun Zone, която ще бъде организирана отново в неделя, между 11 и 9 часа, и която ще бъде до Тенис Клуб Левски, на паркинга на стадион Левски, всъщност зона Б. Да, на гърба на Василевски стадион. Ето. По-нататък програмата ще продължи с награждаване в 6:30. Като за награждаването специални гости ще бъдат генерален менеджер на Загорка АД, господин Рубанден Енден, господин Явор Цаков, както и премиера господин Бойко Борисов. След награждаването в 7 часа ще бъде дългоочаквания демонстрационен матч на Борис Векер, който Борис Векер и Маги Малева ще изиграят срещу победителите от Загорка Тенис Къп. Както вече споменах, всички ще могат да се насладят и на вече традиционната Загорка Fun Zone, отново в неделя. Борис Векер ще направи специално обращение към гостите на Загорка Fun Zone на живо.